залите, но имам. На връщане даже едно това се заправих това на вече. А първо аз трябва да изпия моята също. Анна, тя пътеката вървеше главно. Пътеката? Не, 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 пътеката. Забрай си вървеше пътеката, но не трябваше време. Да, от долу. Река Крапинец, която излиза при Тутракан. И всъщност от Свещари до Тутракан е 50 км. Тя в момента е почти пресъхнала. Но се смята, че някога е била пълноводна и тъй като имаме страшно много вносни гръцки амфори, които са били за вино и за зехтин, се предполага, че просто поплавателната река, вноса, гръцкия внос е стигал до тук. Сега, защо ви доведох на това място? То е много свещено. Това се нарича стъпката на Демир Баба. Защо? Защото долу е текето на Демир Баба, виждате го тук зад храстите. Баба, много ми е горещо. Горещо ти? И дай да заведи го в колата, бабо. Айде, иди на сянка тогава. И това, което е интересно, че има легенда, че Демир Баба, значи Демир Баба е светеца, който се смята, че е погребан в това теке. Демир Баба е бил българин. И има една историчка османистка, Катя Венедикова, която разчете цялото му житие. И там всичките имена на неговите предци, на неговите внуци са български имена. Знае се, че Демир Баба и неговия род са дошли от планината Булгар в Малазия. И всъщност това е неговото теке. Това, което е интересно обаче, че никъде не е написано неговото име, за разлика от всички други текета, които имат надписи на кого принадлежат. Освен това, това теке е единственото в България, което не е на възвишение, а е построено ниско долу, върху скалите на тракийските, върху тракийските скални олтари. И когато съм разговаряла тук с Алияни, те казват, ами, те са знаели къде се връщат. Така. Тоест, тази връзка, за която ви казах, че има връзка между, орфизма, питагорейството, зороастризма и този вид ислям, е запазен и досега във вижданията на алияните. Всъщност, както ви казах, по долината на реката, отсреща, виждате отсреща това равно поле. Чакай сега, ще тръгнем след малко. Това е тракийския град, покрай който ще минеме. Той е цели 90 декара. И ограден с мощна каменна стена, на места двойна. И както ви казах, той е основан в края на втората половина на 4 век преди Христа, най-вероятно от гетския владетел Котела, чието златно съкровище аз намерих в голямата свещарска могила. Е там, виждате ли водната кула? До водната кула е най-високата, тя е 20 метра, голяма свещарска могила, наричана още Момджилас. А точно тук отсреща виждате, че стърчат едни дръвчета. Това пък е свещарската гробница, която е в листата на ЮНЕСКО. Тоест, оттатък от другата страна на долината, моля ви се, стойте малко по-назад, е източния царски некропол, а тук от тази страна, минахме покрай едни големи могили, обрасли дървета, е западния некропол. Но между двата некропола има известна разлика, и всъщност там наистина са погребвани царете с тяхното обкръжение. Това, което исках още да ви кажа, че легендата е, че Демир Баба със своя кон, с един разкрат ще стъпвал тук и понеже този варовик има много дубки, се смята, че това са отпечатъците от коня на Демир Баба. А тук има една интересна скала. Чакай да чакам. Една интересна скала, която се смята, че е самата глава на Демир Баба, изваяна от природата. Ето тук може да я видите. От тук до текето надолу има пътечка, която сега... Боги, внимавай! Моля ти се, дръж се за моята ръка сега.
Ето, виждате ли тук, ама то сега е много обрасло. Ето е главата на Демир Баба. Там се смята, че това е главата на Демир Баба. А по пътеката от Текето до тук има много пещери, които ние намираме третински и средновековни материали, което показва, че когато е имало по-силно учелничество, те са били вероятно използвани с тази цел, защото има... Боги, Боги, моля ти се! Защото има следи от врати, от жлебове, което показва, че са били използвани с някаква такава цел от по-аскетичните, бих казала, учения. От тук нататък има едно от тракийските светилища, но мисля, че там много горещо няма да имаме време да го видим. То е интересно с това, че има две каменни стени и понеже тук е завоя на реката, двете каменни стени, северната и южната, са ограждали 47 декара площ. И на тези 47 декара площ ние намерихме останки от ритуални огнища, намерихме едно погребение на бебе, намерихме човешки скелети, а в северната част намерихме два каменни кръга. В средата на един расте едно дърво, което тук Горския ни каза, че то се е прераждало много пъти и ние го наричаме нашето свещено дърво, защото то е точно в средата на големия каменен кръг. Така че, както виждате, тук е една територия много свещена. Баба, искам вече да била. Да, тръгваме, отиваме сега към колата. И исках да добиете представа, за да видите каква голяма територия е обхваната от траките, които са планирали всичко на тази свещена земя, където, както ви казах, центъра и сърцето е Демир Баба Теке, защото долу е първия извор на вода от Дунава на юг, където е едно много магическо място, където ще слезем и ще усетите колко е прекрасно. И всъщност тук са най-големите религиозни напластявания. Значи отдолу са тракийските светилища, след това има сведения от братя Шкорпил, че имало голям каменен кръст в този район. След това имаме по-стари градежи, които за съжаление Доган не ни позволи, бързайки да направят предизборната пропаганда, да проучиме, но след това имаме това Теке, в което се палят свещи и самото име на село Свещари е свързано с това, че тук са палени много свещи, защото тази религия е много свързана с култа към Слънцето и към Богинята Майка. Тоест това са старите традиции тракийски, проникнали в тази религия. И тъй като елианите идват 14 век тук и са преследвани от официалното османско управа, те живеят като една затворена секта и са запазили своите традиции, може би до преди 20-30 години, когато ние даже направихме с една много добра режисьорка един филм «Ръка на сърцето». И те много се отличават от шиитите, които са в сегашния шиитски свят. И даже като се отвори България за света, тогава започнаха да взимат много млади момчета, да ги обучават в тези шиитски училища. И когато се връщаха, родителите им казваха, вие нямате нищо общо с нас. Нали? Защото тук много изследователи изучават тези обичаи на алианите, точно защото те са запазени, капсулирани от 14-15 век, докато насякъде шиизма се е развил вече като една... вече почти реакционна религия. Така че нещата са много интересни тук, защото страшно много изследователи идват, за да проучват и алианските практики. Но ще слезем долу на Текето на сянка и тогава ще ви разкажа повече, щом шофьора не ме е между другото, официално. Да. Между значи другото, ще се справим. Да. 2016, като правихме събора за богомилите в Шумен, дойдаха двама професори алиани от Истанбул, да, от Турция. Да. И даже деня показа ритуал на сцената, какво правят събусе, болс и така нататък. Да, и така нататък. Да. Те са много интересни ритуалите ми. Между другото, тук много често събота-неделя, понеже има много алиански села, идват алиани, имат много приказна музика, и много такива слънчеви песни, много, много оптимистични.
Но все повече намаляват. Иначе идваха цели родове, цели семейства. Сега все по-малко всички са се разпиляли по света. Но ние в този филм «Ръка на сърцето» пак по женска линия, жените ни изиграха много италианските обичаи, които половината се изпълняват от мъже, но те се облякоха като